Вие сериозно ли ме питате какво точно сме произвеждали по време на социалистическия режим? Груба грешка. Видеото ви предупреждавам, че ще бъде дълго. По-точно ще бъде поредица от видеа, защото производството е било в огромни количества, в много аспекти, тъй като аз обичам да разнищвам нещата до край. От 1944 година до 1989 година в България има много широка гама от производство, като започнем от електроника, машини, лекарства, автомобили, храни, облекла. Като първо ще започнем от тежката промишленост. На първо място комбинат Кремиковци, ламарина, стомана, метални изделия, металургични заводи в Перник, Димитровград и Пирдоп. Кърджали да не го забравим с цинк и олово. Машиностроене, заводите за трактори, Булгар Пловдив, Балкан Кар София, завод за кари, мотокари и камиони, Мадара Шумен, автобуси Чавдар Ботевград, машини за селското стопанство, комбайни, плугове, мотокултиватори, оборудване за заводи на енергетика, турбини, помпи и компресори. Очаквайте скоро продължение.